Здравейте, приятели! О, 930 кръв, Махнете ме! Здравейте, приятели! Добре дошли в българския тролски матч на League of Legends. Мах се. Се прави. Жико наистина се махни. Какво правите, опа? Вече долу тъпази. Ето, колко е прост Вуконг. Ето Вуконг, той е много прост. 100% той е простия. Аз казах, че съм топ. Аз не знам, аз никой не съм слушал, аз просто гледах след някой. Айде, идвай Волипер. Волипер, аз съм 930 кръв. Аз къде именно апа? Си готин. Никъде, от мастерите любов, откъде Без да иска, може да му се извиня. Това е ранг игра. Не съм поменен нищо. Любовски, колко да им на първи лево? Но, Повече има тебе, са 20. Бързо, ще бием по фис. аз съм по-готин. Тяхния Волибер има 650 кръв. Оле, майко, аз имам- обърках си магията. Ако те имат волейбол, нали бяхме на ранг уж. Къде? Това е най-новия ранг. Това е ранг 3 в 1. И аз съм на същото мнение. Оле, майко, Себа меч. О, чукай! Не метни, бе. Кеф ми Да, да тренстване от класа. Мони само едно нещо става. Ой, помниш. ти ли го Танцуваме можеш, с бе? двамата, виж, бе. И фис танцува, всичките танцува, бе. Миро, танцувай. И той танцува, не виж ли? И ще му скочи. Майко, я ще бъда. Това беше, това беше. Оле, майко! Бий се, бе! Живот. Миро, имам хил, имам паси. То Живко има 930 поначало. Миго, мони ти джампваш. Още има за фарм. О, сега искам да видя как ще стрелям. Искам да видя бейски тактите ми. Фак, бро. О, е! О, е! Само да си намаля звука малко на League of Legends. Не, бе, не мога го бия. Право на те мине, не бахти. Мони, Виж го, много виж го стоп какъв е тип. дебел, виж го. Мони стоп Оле, тип. майко! Майфан. Пак ти Фейл къде? флаш от страна. Оле, боже господи, ще умра, ще си разсвора. Нямат хил, чули? Те имат афка. Лукс, кой му е? Бутни го! Лукс сигурно не може да се качи до топ лейн, майна. Миро, Да. скоро си мреш. Миго Ние питай какво е време. Миго питай какво е времето в Африка, бе. Човек, ние чакахме 10 минути да зареди. Лукс. Уи! Той умря. Мони мъртв е. Да, бе, умря. Лечи си. О, то колко той има 23 армор от руни и 10 Magic Resistance от руни. Fuck you, no. Снимаме клипче, обаче сме като идиоти. Пак ю воли. Фъка ю, воли. О, е. О, е. Ела ми тука, бе, фис. Оле, майко. I believe I can fly. О, това беше изненадващо. Охо. Мони... Бутни го. И на колко стана това изчадие. Дебело, мазнах му. Свинско изчадие. Братве, шла. Сега ще му... Да, усетих, че ми иска да ми го спре. Не, Мони, не! Но! Гледай се! Дебел пръси! Мони 100% не са по да ми стимам. Това са пром, аз ти ги стил. Миро, аз танкнах колата. Не. Какво не останах ли колата, ама би? първи лево по Да, 30, да. 30, по 30. Джико Оле, се прави майко, за оле, чанс майко. белт, бе. Страхме от фис. Не, 800 и... Боже господи, Ама- фис съм уби. Боже господи. Боже. Мони, пусни си уействаш скилчетата. Оле, майко, кулата. Хилнах се like a boss. О, с полшинки ли ще играем? Сега ще го разцепа. Махни се. Аз Миро и Наутилус имаме еднакви такива. Аз някакъв майна си стои, си джъмпвам нов. Мони стои и вика, аз ми го не отива с еди класи. И Миро умря. Би... За какво биш менение, бе, ретард? Обърках се. Диви се среди. О, вижте Наталио Смит. Това О, е просто топ- най-добрата игра в света. Топ на он Тувилан, това не е важно. Не, просто Френчето красо ми, много имам красо ми. Късно ли се направя пъл? За какво бакваш, бе? Не ме свърши. Някакво правя. Той няма вече мана, не мога да Маната му свърши, Оливер уи. току-що умря. Май, не можах да направя френзи този човек. Погни колко червенчик съм. Свърши. Това е най-трудната игра. Избере.
Все пак тролваме някакво. Тролска игра. Трол гейминг, ето. Волибер пише трол гейминг. Ето. Тяхната лук всъщност къде е? Няма да е. Тяхната лукс, компа е щайга. Още зарежда. Коми каза, още зарежда. В мен заради. Ето каза го. Оле майко, дебеля. Вижте го, вижте го. Оле майко. Оле майко. Той долнал е, нуп. Оле майко. Кюстил. Няма го фаниш някъде. Стой се напълни. Убийте Шишо Бакшишо е майна. Избяга. Аре убий го, чове. И двамата сме бакшишовци. Ма ти си по-голям. Ние всички тук сме с легендарски нови, де сме давали води пари май на те тапаци с някакви. Тъпа. Какво знаеш, по $30 сме дали сега така. Ето вижте, легендари скин на Когмал. Аре, Любок, седиш на база Чик малко е, чик малко си. Нап. Оглавям се на стойките е нуб. Опа. Къде си лягал, нали ще ходиш сега в София? Нупони. И не мога сега. Сега ще ми саднат. Мони ще садна наистина, ако ливнеш. Кебабчи. Оле майко, кебабчи. Бъдни го. Визерон. Кебабчи. Мони голям си нуб. СС. Опа. Казах малко. По перфектен тайминг. Оле майко. Мони обаче нали знаеш, че ти ни го каза, тъй че тихо. Аз съм Да, Диман, да. бе, тренер. Все игра и ще ми саднат децата. Ще ми съднат. Мони ще се садна. Аз там. Баси нуба кеци, ще саднат съм. Бре, нали ме казахте, че ще играем, че ще дръготи късно? Фак. Много късно. Само дето ме излъгахте. Мони, ти си педерас. И ти. Защо ливна посядата на видео? Не те ли е срам? Оле Майк майко, си воли декал. умира. Оле, Волибер сега ще го стилна. Не, няма го стилна, защото си умра. Само на каня губи, гледай. Да. Не, аз съм безсмъртен. Това си безсмъртен, както аз карта си, нали? И така, аз Волибер не ме пишне мини, заради ето този Demon Blade Shit. Аз монито ми брат всички минини и най-накрая ги ще да ливни. Да. Абе, той е дебел. Мони дочи е тук обаче. Мони, Да, тук съм. И чух Миро. Ай, моля, за какво започна игра, бе? Тапак. Майка ми каза, че скоро няма да тръгваме. Баща ми се изведнъж става и викам, ще ходим. поне игра 1v1 на топ. И тук сме. Малко, бе. То в майна има фарм колкото мене, добре, не е зле. Помислих, че има двойно повече. Не ме хитвай. Не, оф, не ме убивай. Сега ще фокуса ми. Волибер. Оле майко. Фисо е, фис. Вис. Килим. Аз не оцелях. Ултимейт. Спарта. Оле майко, гифте. Умрях. Но това не е от значение. Джуко, обърни се. Нямам френзи. Мони, влизай бе, човек, али бе. Мони. Какво е? Ари, влизай бе. Умри! Поне ще умреш, не! Миро, знаеш как се казва в Германия някаква вид водка, бе? Как? Fuck off. Der Pro Vodkin. Не! Наутилус, моля Се казва... Фък, майна, за какво нямах обувки? Опа, чакай, че не съм се движил. Мат, бро. You mad, bro. Абе, Любо, ваджайна фарт. Ти заев идваш. Живко, ти видя ли колко остана? На 20 хъпа остана. Зевка. Ева към мене. Тромбоцит. Скачи. Оле, майко, ще го неба. Той ще каже за епичния джок. My dick.
It's coming for you. I saved it just for you. I Ло, saved. ти ни пълен коив. Ло, знаеш кой е коив? Не. Vagina fart. Сега иди ще ливна като тоя, Мони. Що? Ива Любчо, да не ми се садват. Мони, няма ливна, само да ти саднат. Това е единствената причина, по която не съм ливнал. Чувстваш ли се зле, чувстваш ли се зле? Какво? То обаче ти във видеото, обаче... Ето Играй. това се казва. Това клипче е снимано точно в 1 часа, дами и господа. В момента е 1 часа. Забелязах.